Не ръката ми как играе, той ще стане брат си каполто ми. Това е оня Берди, който си съси. След Поливър го взеха от третия път. Да. Това място помниш ли го? Да, помня го. Само тук може би трябва да минем към плажа. Да, аз съм хора. О, зла дупка. Добре, телефонът е добре. Ще мине си главата горе. Кога говориш, бе? Се успя ли? Успях, да. И той ще шумнах лошо. Аз гледам за телефонът си как е. Аз се видях си голяма, в последния момент. Какво става, бе? Зя се вижда размазало някой. Сега вижда ли се трябва? Не, вижда си с зле. Това дупка да беше голяма. Трябва да видим това дали е здраво. После може да пробваме от тук да се качим. Добре, тук е някакво рамора. I stay foreign, out the country killing them. I got bitches from Michigan to Finland, Switzerland, London, and places you never heard